Слава да бъде на Господа! Днеска с Божията помощ ще да прочета два стиха от Исаия и от Марка. И тук това е като едно предупреждение за вярващи хора. Исаия 29:13 казва така: И рече Господ: този народ се приближава към мене в стата си и ме почита с устници си, сърцата им стоят далеч от мене и благоволението им към мене е по човешки поучения и звучение по пагалски. Това е много сериозно слово. Същото слово се повтаря и в Марка. Ще прочете него и почне каква е темата. Марка 7 глава каза така: И той им рече: добре, пророчил се да изтая за вас, лицемерите, както е писано. Виждате тук е допълнение. Тук се обръща към книжните фарисеи с думите лицемери. Тези люди ме почитат с устници си, но сърцата им стои далеч от мене. Обаче напразно ме почитат, като проповядат за поучение човешки заповеди. Сега темата ми днес е: дадем при Бога не с устници, но с сърцата си. Ще вторче веднъж: дадем при Бога не с сърцата си. Вижте, ще казва защо. В Лука 6:46 Исус каза така: защо ме зовете Господи, Господи, а не вършите това, което ви казвам? Сега дума, с времето всеки човек може да приказва много красиво. Аз съм чул наистина, понякога наистина християни, които говорят много красиво. Но като не живота им не отговаря на това, което говорят. Що е към тези неща? Пред Бога е важно наистина отношението на самия човек първо към Бога. Да, не казвам, че едва не всички са променим в миг на око, но промяната вече, когато станем в промяната в тебе, чрез Бога, полека-лека постепенно тя става в твоя живот. Тя почва да става видима и за хората около нас. Хората започват да разбират, че има нещо в тебе. И това, което става в тебе, то вече става видимо и за останалите хора и казват нещо става. Този човек какъв беше, какво стана. Ще кажа, защо е важно това. Защото Словото Божие казва: с сърце вяра човек се оправдава, с уста прави изпит спасява. Първо е вяра в сърцето. Тук говоря за фарисеите. Тези хора говориха красиви неща. В Матея 20 глава чети, там ги окорява, но каза: слушайте това, което ти говорят, да не лъжете това, което те правят. Имаше противоречие между това, което говориха и това, което те правиха. Важно по християните първо да имат отношение към Бога с сърцето си, да разберат кой е Той. Вижте, защо е важно? Вижте, Словото може да са предупреждение и всеки един трябва да мисли как ходи с Господа. Ще кажа защо. Някой си казва: това е страшно, аз утре да не чета, утре да не ходя на църква, утре да не... Едва не определим времето, което е достатъчно, ако мога така, за пред Бога. Вижте, опасно е, когато човек той сам да почва да определя своето време за Бога. По-добре е, кажи: Боже, нека бъде Твоята воля. Да, не винаги ще успяваме. Да кажем: Господи, помогни ме наистина да поставя правилните неща на правилното място. Ще кажа защо. Времето, което Бог ни дава, то е дадено от Него. И когато човек каже: нямам време, едва ли не става така, че Бог не е дал на тебе достатъчно време за Него. Бог дава достатъчно време в денонощието на човека. И ако човек в това време, което Бог му дава, не намери време за него, проблема в себе човек. И сега беше едно предпреждение от Езехил казва така: те едат пред тебе, както правят обикновено, и сядат пред тебе като мой народ, да слушат думите ми, но не ги изпълняват. С устата си показват много любов, на сърцето им отива след печалбите им. Едно противоречие сега. С устата говорят много хубаво, обаче сърцата ги накъде са. А това, което е важно пред Бога, е именно това, което става в нас. И важно е да осъзнаем, че наистина Бог гледа не на лице, а Бог гледа на сърце. И Бог вижда във всеки от нас мотивите, желанията, това, към което се стремим в нещата. Невидимите неща в този свят са видими пред Бога. И наистина е много важно всеки сам да изпита себе си. Кое е по-важно за него? И мога да кажа така: да осъзнаем реално кой е Бог, кои сме ние и как трябва да посъмем към Него. И ще кажа защо. Защото ако ти разбереш сега и казваш: добре, преди да приема Бога бях един голям грешник. Вървях с големи крачи към ада. И си мислиш, че това е моят живот, ще живея както аз искам. Никой не може да ми каже, че аз съм господар на живота си. Преди ми сещайки Господа, разбираш, че не е ти си господар, ама е един господар. Това е Бог. И живота, който живееш, не е твоя.
Бог ти дал живот, който живееш, но той е на Бог дава живота. Той дава начало, той дава край. И той дава и вечен живот. И така че, осъзнавайки какво дава той, и да къде си пътувал ти, кажеш, Боже, благодат ти. Благодат, че те има. И вече имаш твоето уважение, твоята почет, твоето доверие към Бога вече съвсем друго. За много хора Бог е някой там, има някаква сила в него. Там някой на небето, някаква сила. Да, има, обаче това не е всичко. Има нещо много по-ценно. Че Бог идва да обитава в хората, както скоро говорихме. И тук казва така, Евреи 12:27 казва така, затова понеже приеме царство, което не се клати, нека бъдем благодарни. И така да служим благоугодно, вижте казва, благодарни, благоугодно, с благоговение и страхопочитание. Виждаме колко много ще казва. Да бъдем благодарни, защото не е изкупил. Благоугодно през Бога, с доверие, с почет, благоговение и страхопочитание. Наистина, това трябва да бъде нашето отношение към Бога. Сега, да почитаме Бога и винаги наистина да поставим Бог на първо място в живота си. Защо е важно? Защото разбираме, че всичко е от Него, за Него и за Негова слава. И ако ви казах, ако понякога се радваме на нещата в този свят, причината да има нещо около нас, не сме и ние. В Яков казва така, всяко съвършено добро идва от Отца на светлините. Бог напознава по име. Бог знае кое би ни зарадвало. И когато не се молим за определени неща, Бог дава това, което е необходимо на Божието време. Така че, трябва да знаем, че наистина Бог те обича, но Бог се наистина и да показваме нашата почет и уважение към Него. Помните, когато Исус го запитаха, коя е голяма заповед закона, дойде един младеж да го изпита. Помните какво за Исус? Най-голяма заповед е беше да възлюбиш Господа своя Бог с цяло сърце, всичкия си, цялата сила и ще си воля. Всичко това, което си, трябва да ударя към Бога. И втора подобна заповед какво беше? Да обичаш ближния като себе си. Виждате колко важни неща. Да обичаме Бога и да обичаме ближния като себе си. Сега, в първия на 5 глава, първите два стих казва така. Всеки, който вярва, че Исус е Христос, е роден от Бога. И всеки, който люби родителя, люби роден от него. Значи всеки, който люби Бога, трябва да люби брата. До себе си. И каза, по това познаваме, че любим Божия чеда, когато любим Бога, изпълняваме Неговите заповеди. Сега, много пъти казвам думата заповеди, някакси малко така трудно разбираемо. Това са правила на живота. Това е начин, по който ние да живеем живот, който е благоугоден за нас. И това е отново за наше добро. Бог ни дава заповеди, после там, да види сега кой ще изпълнява. Не. В Второзаконие казва, че Бог даде заповеди, които са наше добро. Ще дам един пример си, ето, много от нас сме шофьори. Сега, когато се качиш на колата, ти ще да кажеш, има знаци. Там пише 50, там пише 60, там пише 70. Кому е нужен този знак? Този, който кара колата. Той трябва да пази знаците. Ако не пази знаците, ще стане бела, ще стане катастрофа. Така е християнския живот. Този, който дал живота, този, който не дал всичко необходимо, дал ни правила на живота. И когато човек отива към небето и стреми да бъде с Бога, Бог казва, това е моето слово. Чети го, живей го, следвай ме и ще бъдеш пленен. Това е самата истина. Няма нищо да мислиш, някой ще няма, аз само не разбирам. Чети, Бог за да разбереш това, което е необходимо. В Второзаконие 29 казва така, скритото принадлежи на Господа нашия Бог, а откритото принадлежи на нас. Няма такъв човек, който да иска да се приближава при Бога и Бог да му даде откровение. Няма такова нещо. Когато четеш, винаги Бог ще е нещо, което е необходимо. Ще кажеш, слава да бъде Господа. Тък имах нужда от това. Така че Бог знае всичко. Сега важно да ви се почита уважението в основата стои любовта. Както ви се в първия на 4 казва така. Възлюбени, да се любим един други го, защото любовта е от Бога. И всеки, който люби, роден от Бога и познава Бога. Виждам, че любовта е това, това е показател на новия живот в нас. Любовта. И казва така, който не люби, не е познал Бога. Защото Бог е любов. Значи виждаш това, което наистина видимо това е любовта. И дай така Словото Божие каза, ако някой рече, любя Бога, а мрази брат си, той е лъжец. Защото който не люби брат си, когато е видял, не може да люби Бога, когато не е видял. И тази заповед има от Бог, него. Който люби Бога, да люби брат си. Значи Бог каже определено,
По любовта, която показваме към брата, към сестата, ние показваме колко много обичаме или не обичаме Бога. Понякога има хора, които казват, аз искам да рада сингъл. Нито с църква, нито с брат, и така затарям себе си, ще молиш, ще пребъдам сам. И няма такова християнство, жалост. Да, ако някой човек е в болница, било в затвор, било на всяка човек е сам, това е друг въпрос. Но въпросът е, че като цяло, църквата е Христово тяло. В това тяло всеки има място и е целен пред Бога. Така че не трябва човек да се игнорира от останалите хора. Напротив, трябва да търси брата и сестри. И казва, защо? Първата църква, с която бяхме за тези хора, като повярваха в Бога, какво правиха? Всеки ще отива вкъщи, щастлив и радостен. Така ли беше? Нека да правим се, вече словото му така. Тези хора искаха да бъдат заедно. Усещаха, че когато са заедно, ще става нищо. И казаха така. И тези, които приеха опълчението чрез апостол Петър, се покръстиха и в същия ден се прибавиха 3000 души. Сега проповед, 3000 души. И какво правиха? Те постоянстваха по учението на апостолите, по общението, пронатаха молитвите. Постоянстваха. И нещо, което искам да кажа, което е важно. Вижте, времето, което прекараме с него в молитва, в слово в общение, никой не напразва да вече. Много пъти казват хората, като няма време за молитва, няма време за общение, няма време за чакай. Ти нямаш време за този, който дава времето. Нямаш време за този, който дава живота. Нямаш време за този, който направи всичко, който те спасява, който да вече е живота. Това е много несериозно. Няма време за Бога. Така че трябва да видим тези неща. И Екклесиаст 3:1 словото Божие казва така. Екклесиаст 3:1, сам Соломон казва така. Има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Това каза Бог. Ако Бог качи във време, така Господи, научи дай ми да си преосмисли приоритетите. Кое ми е важно? Кое ми е най-важно? И знаете, много важно е сега, във времето, което Бог ни дава, да правим правилно. Време за това, време за семейство, време за децата, време за словото, време за всичко. Бог дава време за всичко. Въпросът е, ние трябва да поставим всичко на правилното място. И любовта, която към него се вижда, когато се покоряме на Словото му. Вижте, ще дам един пример в Словото Божие. Адам и Ева. Бог ги създаде. Той им даде заповед. Какво направиха те? Преди ми грешиха, че могат да се грешат. Се грешиха и кой да ме главата им? Словото Божие казва, че се грешиха, след тях бяха изгонени, но се греха в цялото човечество. Сол, Бог поставя цар на Израел, първият цар. Докато ходише с Бога, имаше победи навсякъде, победи, само победи. Но когато се разгордя, и когато наистина Бог му говори, то прави друго. Едно му говори, то прави друго. Накрая Бог каза, свърши. Тъй като ти не се покоряш на злото мен, и аз твърде не си стар вече. Виждаме Бог колко е радикален. Разбирате, понякога се казва Бог е любов, Бог е добър, ама Бог е справедлив. Не може да се търсим с нехайство приближение към Бога и към Словото и да очакваме Бог да винаги милостив и любящ към нас. Така, каквото псеш, това ще поженеш. Това е истината. Сега, вижте сега, във втори Йоан казва така. Никой, който върви напред и не прибъдва в Христовото учение, не прибъдва, не постоянства, няма Бога. Този, който прибъдва в учението, той му е отца и сина. Виждаме, че от нашето отношение към Христовото учение, към Библията, показваме нашето отношение към самия Бог. Сега, ако ти обичаш Бога, ще търсиш Бога, ще се молиш, ще четеш, ще съждаваш, ще общуваш, ще търсиш да има общение с брата и сестри, ще живееш християнски живот. А когато липсват някои неща, вече самото християнство се превръща в религия. И фарисеите бяха точно такива. Говориха за Бога, сърцата им бяха на други места. Словото ме предупреждава да не постъпим като тях. Вижте, има някои неща, които са важни. Първо, Бог е личност и той е жив. Бог не е просто нещо така, въздух, под налягане. Много хора казват, нещо, кой е Бог? Въздух. Не, чакай. Защото Словото Божие казва, че Бог е дух. Бог е дух. И те искат да показват някой като дух истина. Бог не е просто въздух. Той е дух. Той е невидим за нас, но е реален. Така че не трябва долу да внимаваме в тези разбирания. Това, че Бог е дух, това не значи, че той не е реален. Напротив, той е жив и той е навсякъде. И друго, Бог е любов и той не обича. Това е много важно да разберете. Той е любов. И наистина това е важно да знаем, че понякога може да сме много добро настроение. Да не преминаваме през много хубави неща. Но Бог продължава да не обича. И той да е писание и каза, даже майка кърмънца, да се случи се, аз пак няма да оставя, аз пак няма да забравя.
И той е нашия баща. Вижте, в Йоанна 12 казва така: а на ние, които го приеха, Бог даде право, се рекат Божи чада. И ние сме Негови. В Коринтия 6:19 казва така, че ние сме храм на Бога и не сме свои си. Значи вижте, че ние сме Негови. А в Колосяни 3:3 казва така: животът ви е скрит с Христа в Бога. Така че е важно наистина да знаем, че ние сме на правилната позиция и Бог е добър. Ако вижте в Матей 7 глава, това мога да се казвам, ако вие кои с език по природа, как давате добре, значи дата ви. Ако поиска хляб, няма да еш камък. Ако поиска риба, няма да еш змия. А колко повече казва Бог, който е добър, ще даде добре на децата ми, които имат ден и нощ. Така че е важно сега. Понякога идва въпроса за дисциплинирането и за наказанията. Сега ще ви кажа защо. Всеки един от вас, повечето от нас родители, и всеки един от вас е наказал децата си, когато трябва. И може да си представите, ако едно дете е нямало възпитание, това дете ще стане наистина трудно контролируемо. И няма да е подготвено за живота, ако мога така. И Бог е този, който ни дисциплинира и ни възпитава и ни подготвя за небето. Сега, разбира се, когато наистина идват изпитанията, ние не ги разбираме какво става. Но Словото Божие казва, че всичко съдейства за добро на тия, които любят Бога. В Евреи 20 глава, от 9-12 казва така: освен това сте имали бащи по плът, които са им наказвали и сме ги почитали. Така, обаче казва така: не ще ли повече да се покоряваме на Отца, на духовите и да живеем? Защото те за малко време са наказвали според както ми било годно, а той за наша полза, за да съучастваме в Неговата святост. Виждаме какво става сега. Никой наказание не се вижда на времето да е за радост, а е тежко, но после принася правда като мирен плод за тия, които са обучавали чрез него. Затова укрепете немощните ръце и останалите колени. Слава да бъде. Вижте, много пъти да се казваме, изпитанията са това, което ни събарят, но искам да ми кажа, че Бог не обича и когато е около нас, винаги Бог допуска, но винаги всичко става с много любов. Бог не идва просто с целта да наказва и сега да каже: а да им чакаш пайц, мъчете сами да им. Не. Всичко става с любов. В основата на всичко, което стои между нас и Бог е това любовта. И при нас като християни се иска да има почет, уважение и доверие в нашия Бог. И в Словото Божие, в Римляни 20, относно горе пак за любовта, казва така. Римляни 20, 9-10. По-скоро говори за взаимоотношението и като християни. Защото си кажа, че любовта е това, което е показател за истинската вяра. Самия Господ Исус казва в Словото Божие: по това ще познаят, че сте мои ученици, ако имате какво? Знание ли? Не. Ако имате любов помежду си. И не само обикновена любов, а отива по-нататък. Римляни 20 казва така: любовта да бъде нелицемерна. Отвръщавайте се от злото, а прилепайте се към доброто. Братолюбите си, обичате се един друг като стронници и изпиравайте се, давайте един друг почет. Значи, те два нелицемерна любов. Значи сега идва някой във вас на гости и казва: братя или сестро, така и така, не изказвай си проблема. И ти му помагаш и казваш: аман, точно човек, аман. Ти му помагаш, показваш любов, ама после шаман. Това е любов ли, кажете ми? Не. Любовта да бъде нелицемерна, каза. Много важно, Бог ни дал тази любов в сърцата. За да може, че тази любов да обичаме и хората, които са около нас. И наистина това показваме доколко ние сме Божии. Сега, в Римляни 5.5 Словото Божие казва, че Бог е изял духа си в нас, чрез даден Святи Дух. Любовта си в нас. Значи любовта, тя е дадена от Бога. От нас иска да имаме решение, това, което е и воля, това, което е положил в нас, да живеем, да го практикуваме. И наистина, иска се от нас решение, наистина. Както Христос беше на тази земя, проповядваше, върши много чудеса и знамения, изцеляваше болни и немощни. И наистина всичко правеше за доброто на хората, за да могат хората да вярват спасят. Понякога забличаваше, понякога поправяше, но целта беше хората да чуят и да спасят. Целта на църквата не е същата. Да говорим на хората, да им поканим Спасителя, да ги доведем при Него и наистина в крайна щата всеки направи своя избор, с колко иска да живее, с колко иска да бъде. Сега, Бог иска нещо повече да обичаме и неприятелите си. Това е нещо много... Хората сега така, аз искам да го видя, как да го обичам. Да, това е в този свят. Обаче ние трябва да имаме друго отношение.
Ние трябва да вярваме и да живеем това, което Бог казва за нас. Вижте сега, в Словото Божие казва така. И така, ми приятели си, искам да кажа, че всеки един човек е Божие творение. И всеки един човек Бог го обича и е ценен пред Бога. Ако човек в момента да живее в грях, Бог го чака, се покая, дойде при него. И искам да кажа, че Словото Божие даже казва, че Бог заради вас търпи с дълго време, защото не иска да покаже някой да покаяне. Божията воля е всеки човек да се обърне от тъмната към светлината. Но ние трябва да показваме любов. Ние не знаем, разбира се, кои са хора, че имат спасение. Сега, ако Бог знае всичко, ние не знаем нищо. Много малко знаем. Но Бог ни каза, идете, научете, показвайте любов, показвайте милост. Наистина, това отношение, което наистина трябва наистина да бъде от живота ни. Защото ако само знаем за Христос, има хора, които само четат и стоят вкъщи. И какво от това? Какво от това? А представете си, ако Исус беше дошъл, дойде стал при баща си 30 години и там само ще говориш, там ще стоиш и така ще отиде. Коя е по-сълца в работа? И учениците му. Значи мисията на християните и църквата днес е да достигат неостигнатите. Света е в тъмнина, не сме светлината. Тази светлина има функция да изгони тъмнината. И където отиваме, нека да показваме Христос чрез живота си. И той каза така. Но аз си казвам, обичайте и неприятелите си и молете се тия, които ви гонят. Вижте, когато казваме приятели, имам предвид, тук може да видим, че самият човек не е лош, лош е господаря му. Защото същия този човек, ако те повярва и се покая, ще каже, какъв човек си бил този човек? Да. Самият човек не е лош като творение. Обаче лош е господаря, който е на тях. И когато човек наистина е подвластен от този свят, и делата му са на такива. Но каза така, да бъдете чета на вашия Отец, който е на небесата, защото Той прави слънцето да изява и на злите на добрите. Виждате, Бог показва милост към едните и другите. Дава дъжд на правилни и неправилни. Защото ако обичате само уния, които обичат вас, кога на глава се пада, не правите това и бедниците. И ако поздравяете само братите, какво само правите, не правите това и езичниците. И те бъдете съвършени и вие, както е съвършен вашия небесен Отец. Слава да бъде на Господа. Вижте сега. От това ще каже, хората не са лоши. Лоши господаря. И сега, помните се, ще дам ви принесе от самия Господ. Бидейки на кръста Исус Христос, бидейки на кръста, дадаха му цвет на свобода. Удариха го и казаха, познай кой да удари. Подиграха му са. И казаха, дали двамата, разгониха началото му и двамата охолиха и казаха, ако си Господ себе си, спаси и нас. После и ние се опомни и каза, прости ме. И и наистина се покая и тогава Исус му каза милост за него. Но в Лука 23-24 Исус каза, Отче, прости им, те не знаят, що вършат. Представете си, Христос се молише Бог да прости грешките на тези, които го убиват. Представете си какво става въпрос. Значи, искам да ви кажа, че Бог е любов. Бог обича хората, иска да си тази любов, която е била със Сатана, да показвам любов към този свят, да може хората да разберат, че Бог ги обича и тях. Божията воля, вижте, Божията воля, знаете каква е за хората? Тя е открита Словото Божие. Да може всеки един човек, който преминава през тази земя, да познае Господа, да се покае и да бъде спасен. Това е главната роля за човека. Да дойде при Бога, да познае истината и да бъде спасен. Словото Божие казва така. Бог, който иска да се спасе всички човеци. Божията воля е всеки един човек. Как? И да достигнат до познаване на истината. Значи виждаме, че всеки един човек може да получи спасение, когато дойде до момента, в който чуе за Христос и разбере, че наистина има нещо много повече от този свят, който им предлагам. Самото слово на кръста, вижте, в Коринтияни 8 така, словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила за спасение на тези, които вярват в Него. Сега, говорим за почета, уважението, за вниманието, защото вижте, в Словото Божие, говорим сега в последни времена. От тази страна стои почет, уважение, внимание, от тази страна стои бунтарство, неуважение, липса на почет. Това са двете крайности. Матея 24 глава, 12 стих, говори за симптомите на последното време. Понеже се множи беззаконието, любовта на месочно хладнее. След това още в Тимотей каза така. Представете се, че света се отиде се към лоши, към по-лошо, отиде към своя край. Любовта охладнява, беззаконието се умножава и хората се променят и то не е към добро, за жалост. Словото Божие каза така. А това знаеш, че последни времена ще настават усилни времена. Защото човек ще бъдат себелюбиви, себролюбиви, надменни,
горделиви, хулители, непокорни родителици, неблагодарни, нечестиви, без семейни обич, непривидими. И да виждаме, това е симптом на последното време. И в това време трябва да се отстоява, разберете ме. Понякога, ако човек се остави на това, което става в този свят, да кажем, това е времето, какво да правим? Вижте, в това време, в което живеем, ние трябва да продължаваме да бъдем сол и светлина. Трябва да продължаваме да светим, колко да е мрак около нас. Защото солото може да, ако солото е безсърие, какво става? Те са по-различни страна. Така че, нашия гранет за. И сега, какво става? Вижте, важно е човек да разбере колко е важно това, което става сърцето му. Но ти причи, че той си казва така, повече ще правиш, пари сърцето си, защото от него се изворите на живота. Сърцето, вижте. И в пример 10 глава се казва как са новоради, как спасява човек. Отново сърцето има главната роля. Казва така, защото ако изповядаш в сърцето си, че си Господ и повярваш със сърцето си, че Бог е възкресил от мъртвите, ще спасиш. Защото с сърце вяра човек се оправдава, с уста прави изповед и се спасява. Сега, важно е за нас като християни да разбираме, че има неща, които Бог одобрява, има неща, които Бог не одобрява. Сега, ако Бог да е любов, да не се отмъка, че Бог е любов, има неща, които Бог не ги одобрява. И сега ще прочетем някои неща, които Бог мрази, и ние християните и ние трябва да ги мразим. Това е самата истина, ще ви кажа защо. Едно нещо, което не може да е гордостта. Псалом 5 глава, Псалом 5, 4-5 казва така. Защото ти не си Бог, който се удоволства беззаконие. Нечистият няма да живее пред тебе. Ничего стоят гордливите пред твоите очи. Ти мрази всички, които вършат беззаконие. А ако е Бог да е любов, той мрази гордостта и мрази тези, които вършат беззаконие. Да. Защо? Словото Божие казва, в небето не ще бъде нищо нечисто. Христос дойде умря именно за вземе греха на хората върху себе си. И зато е важно човек да се да разбие как се отнася към нещата в този свят, които Бог не одобрява. Вижте, притчи 6 глава, тук има 6 неща, които Бог каза, Бог мрази. Понякога няма как да го вкараме в главата си, че Бог може да мрази. Мрази. Вижте, какво става сега. Притчи 6 глава. И трябва да знаем, че Бог каза, тези неща аз не ги одобрявам. Аз ги мразя. Искам да ги мрази. И сега, като цяло образата не е хубаво като отношение, но трябва да мисля нещо, което е тези неща са неща, които те отдалечават от Бога. И би трябвало да имаш отношение към тези неща, това, което казва Господ. Словото Божие казва така, 6 неща мрази Господ, 7 се мирят за него. Надменни очи, лъжив език, ръце, които плюят невинна кръв, сърце, което крои лоши замисли, нозе, които бързат да вършат зло, неверен свидетел, който говори лъжа, и онзи, който се е раздори между братя. Да, разбира се, някой от нас може и някой да вършат тези неща. Но въпрос е, може да вършат много неща преди да повярваш Господа. И да ги при Господа Бог ти прощава. Но въпрос е да знаеш, че вече трябва да продължаваш в това нещо. В притчи 20 казва така, който крие престъплението си, няма да успее, ама който изповяда и остави, ще намери милост. Значи, нещата, които Бог ги мрази, са ясни, той ги казва. Греха, беззаконието, неправда, той ги мрази. Но как може да го спасим? Като се покая. И той истински иска да покаяне. Вижте, не е само така да думи решва. Аз казах, думите много не се казва човек. Въпрос е, какво става в тебе, в сърцето си? Готов ли си да се отречеш от тези неща? Да оставиш слабост си, грях, поросие, всичко това, което все още държи. Това е много разбитима. Да, но думи много лесно става. Може да простим греховете, умеем кръвта си, това е 100% добре. Обаче въпрос е, оттам какво става с нас, вижте. Сега, в Лука 19, Исус каза пред Захей, беше пред Захей, тогава когато Захей повярва в Бога, и той каза, човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Виждам, искам да кажа, в тези думи погиналото са всички хора. Защото всеки един човек без Бога е в тази графа на погинал. И ще дам още пример на Словото Божие тук, когато Исус събираше ученици, дойде при бирник, Леви, и той после остава негов ученик Матей, дойде и му каза, остави всичко в себе. И той остави и тръгна.
И той направи едно огощение, банкет и събра всички свои колеги, приятели, същите приятели като себе си такива, да им вземат за Христос. И тогава фарисеите и книжниците почват да роптаят. Защо вашия учител и вие идете и пиете с били си грешници си? Едва не да ги укоряват. И тогава Исус каза, здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не съм дошъл да призова правилните на грешните на покаяние. Разбирате ме, Христос дойде не да избере каймака от най-хубавите от всички. Той дойде да избере хората, които са готови да го последват. И винаги, когато Исус говореше, фарисеите роптаеха преди него. А били си и грешници се приближаваха, защото Словото ги изобличаваше. Зато важно е човек в сърцето си да има това сърце да слуша Словото Божие. Наистина Словото Божие казва, който имаше нека слуша. Но важно е когато чуе Словото Божие човек да не отвърля Господа. Евреи 3:15 казва така, ако днес чуете гласа ми, не закорявайте кое е сърцето си. Вижте, Бог иска да ядем приема в сърцата си, не само за думи, разбирате ме. Думи са хубаво, това е според това, обаче сърцето е нещо, което вътре в нас е по-важно. И сега, искам да кажа нещо. Важно да разберем кой е Христос за самия теб. И да разбереш лично кой е направил той за тебе. И тогава вече и твоето отношение към Него и към Бога ще бъде съвсем друго. Противно, че ако не осъзнаваш кой е направил, да, там някаква ще на църква, някаква ще някаква не, ти просто отиваш като не е място, където събират всички. Църквата или общението е място, където събират Божии деца, които искат да бъдат със своя Бог. Така бяха първата църква. Така всеки ден събираха и в храма пък всеки ден на общение. Що? Те скоро не работиха ли? Нямаха ли семейства? Сигурно имаха. Но имаше нещо важно. Те знаеха, че на определеното време имаше част за молитвата, част за общение. Те бяха там. И важно е сега човек да направи така в живота си, да има време за Бога, време за молитва, време за общение, време за семейство, да всичко да има време. Така че това е важно сега. И сега почетта и поведението, това са действия, които показват какви сме вътре в нас. Ако човек не каже за вярата си и не иска така, няма време само, няма време да това показва доколко обича Бога. Сега тази искам да кажа само някои неща още. Важно са още за когато да почета уважението. Пред Бога е важно почета в семейството. Значи семейството е важно мъжа да обича жена си, да се покорява на мъжа си, да възпитава децата си, да притчи. 26 казва така, възпитавай детето отрано в подходящия за него път и той не ще се отклони даже когато старее. Значи има много си, които му относно отношенията в семейството. Мъж, жена, деца, родители. Вижте, това е един запад, който се обещание. Почитай баща си и майка си да се учат дните на тази земя. Друга заповед няма. Разберете колко е важно да почитаме родителите си. Това е много важно. След това, почита в църквата. Говорим като църквата общение. Вижте, трябва да разберем, че в църквата всеки е важен пред Бога. Да, никой не трябва да търси първенство на никого. Напротив, трябва да разберем, че ние сме Христово тяло. Сме по-тяло част един друг. И всеки се нуждае от другия. Словото Божие казва така. Това е Римляни 12 глава. Защото че с дадената им благодат казвам на всеки един между вас, който е повиден, да не мисли себе си по-високо, отколкото трябва да мисли. Но да съждава така, защото да мисли скромно, според делата на вярата, които Бог е на всеки преразпределил. Защото както има много части в едно тяло, а не всички части имат същата служба, така и ние мнозина сме едно тяло в Христа, а сме части, всеки от нас един на друг. И важно е в църквата да има наистина почет към брата, към сестрата. В Филипяни 2:3 каза така. Филипяни 2:3, това е много силен стих. Само да разбъркам. Само почитам да сама и да почитам така. Не правете нищо от паризал срещу славие. Паризал ще оставите нещо за твоя слава. Да каза така. Но с смирено мъдрие, нека всеки ще други по-голямо от себе си. Другия ще по-голямо от себе си. Проблема на брата, нека бъде твой проблем. Нужда на брата, нека бъде твоя нужда. Това е много важно да видим. И Словото Божие каза, 1 Петрова 5:5, по-малите да почитат по-възрастните. Обичайте така смирението. Значи видите взаимоотношения в тялото Христово. И вижте, ще дам пример какво начин смиряваше, вижте в Марка 9 глава, от 30-35, когато Исус Христос каза на своите апостоли, сега отидем в Иерусалим, там ще бъде предаден, там ще бъде разпънат, ще бъде убит, ще умре, ще възкъсна. Те началото не разбеха това, което им говорим. Но тогава пътя почва да се бутат сега. Добре, Исус, ти
Кой ще бъде пръв между нас? Кой ще бъде омбачета? И тогава събраха вечерта и Исус каза: за какво се препираш по тебе? Те мълчаха, бяха гузни. И той каза така: който иска да бъде пръв между вас, ще бъде от всички последен и на всички слуга. Интересна работа. Пръв, а да бъде слуга. Това е християнство. Смирен е да слушаш на другите останали около тебе, а не тъж първенство. В този свят хората четат книги, че да станат по-умни от другите, да ръководят, да бъдат по-нависоко. А при Бога е друго. При Бога се смиряваме. И тогава ставаме служители на Господа. Колко повече се смирява, толкова повече става една добра, благоприятна почва за Бога. Така че нека Бог да го благослови. Сега вижте, искам да говоря за още проблем. Да се приеме един други такива, които сме. Има голям проблем между нас в някои църкви от това. Един такъв, друг такъв, един умен, другия по-глупав, един такъв. Не. Не сме такива, които сме. В Римляни 15:7 така: затова приемайте се един друг, както и Христос ви прие за Божия слава. Трябва да се приеме, се обичаме, да знаем, че Бог ни приема като Негови деца. Ако Бог гледаше на нашата божност, може би много от нас ще бъдем на мъка някъде. Ако гледаш на нашия интелект колко си умни, може пак ще бъдем на мъка. Но Бог ни прие поради голямата си любов и поради вярата, която показваме към Него и която ни е дала пак всичко от Него. Сега, и Словото Божие каза, това е последното, което ще кажем: почитайте всички. Това е в 1 Петрова 10:17. Ще кажа, защо в момента сега има, макар и между християнството има деноминации, има православни, католици, протестанти. И много пъти понякога стигаме до спорови, кои са по-прави, кои са по-криви. Защото всеки, който държи своята вяра, си казва: съм прав. Православието не е право. Други католици, други протестанти. Вижте, искам да кажа: не спорите с никого. Обичайте тези, които вярват в Христос, които обичат Христос. Самия Бог не обича. И ние като Христови деца, тя се обичаме. Ние се окоряваме. Ти така. Напротив, той обича така да служи на Господа. Вижте, ще дам пример. Ръката за 5 пръста. Нито един не си прилича, обаче на ръката. Така са и тези деноминации сега. Сега ни казваме: ние си най-прави. Не. Прав е той. Така че Бог е дал и да бъде така, други да бъде така. Важното е да се посоката към Христос, да върнем пътя. Исус каза: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. И Словото Божие казва: почитайте всички. Това е важно, вижте. Обичайте братството, от Бога се бойте, царя почитайте. Сега, така почитайте всички. Това значи наистина да бъдем хора, които не да мразим хората, но наистина да показваме любов и уважение и почет. Обичайте братството. Това говори за църквата. Словото Божие каза: по ще познаете каквото любов помежду си. И каза: от Бога се бойте. Това е много важно. Да има богобоязен страхопочитание от Бога. Вижте, в Лука 12 глава, това са думи на нашия Господ Христос. Няма и читаме сега. Така ми добре. Казва така, 4 и 5. А на вас, моите приятели, казвам: не бойте се от тези, които биват тялото. След това не могат да направят нищо. Но ще се припредат колко да се боите. Бойте се от този, който след като е бил, има власт да хвърли пъкъла. Да, казвам, не се боите. Тук говори за Бога. Бог е Господа на всичко. Човек трябва да сърцето страхопочитание на Бога. Ако дете нашия баща, трябва да има богобесен от него. И нещо, което не вижте, Словото Божие каза: царя почитайте. Това говори за власти, към които трябва да има уважение, разбира и почет. Разбира се, това са неща, които не са християни, трябва да се научи да ходи в покорство. Покорство на Бога, покорство в църквата или към другите служим, покорство към властите, които живеем. И най-важното за всеки един човек е да познае Христос като Господската сила. И това е целта на цялото население път. В Римляни 10:11 казва Словото Божие така: защото всеки, който призове името Господне, ще спаси. Нека Бог да го благослови, нека това последно да се създадение, нека да се приближаваме при Бога, не само с устни, но с сърцата си. Това е много важно, сърцата на истина. Защото Бог гледа не на лице, а Бог гледа на сърце. Нека Бог да го благослови.